Северното Черноморие и по-конкретно към плажът Болата. Преди дни кмета на село Българево за пореден път алармира за сериозен проблем, свързан с залива и че дори е възможно плажът там да изчезне. Съществува ли наистина такава вероятност и доколко е застрашен един от наистина най-красивите заливи у нас? Всичко това ще ни каже сега Емил Дамянов. Емо, здравей! Здравейте! На този етап един от най-красивите плажове у нас все още изглежда по начина, по който сме свикнали да го виждаме. Заливът е все така живописен и красив. Напоследък обаче, все по-усилено се говори за това, че той е застрашен от изчезване. И това не е просто поредната тревожна прогноза, а очаквано последствие, ако не бъдат взети спешни мерки. Най-простото обяснение е следното. За да изглежда пясъкът, на който стоим в момента по този начин, решаваща роля имат ето тези брегозащитни съоръжения там. Според местната управа, състоянието на въпросните буни обаче се влошава с всяка следваща година и ако те бъдат разрушени от атмосферните условия, наистина е възможно изчезването на плажната ивица тук. Разбира се, няма как това да се случи веднага, но за пореден път кметът на Българево Георги Янев алармира за всичко това. Той е тук при мен сега. Здравейте! Здравейте! Господин Янев, доколко тези буни са компрометирани в момента? Ами в момента със всяка изтекла година се компрометират повече и повече. Виждате състоянието им зад мене. Това са от последните бури през края на миналата година, когато времето беше изключително лошо. И понеже буните всяка година са в по-окаяно състояние и морето все по-лесно започва да ги руши, да ги премества, да ги преобръща, тетраподи, тетреди, всичко е в момента в морето. Може да видите и после, че самото море, последната голяма буря, която беше, стига почти до входа на Болата, до входа на залива, до асфалтовия път. И ако тези буни продължават да се рушат, морето ще му е много лесно следващите бури, следващите лоши метеорологични условия, буквално да затрие въпросната буна, която е зад нас и която на практика поема по-голямата част от удара на вълните. Колко биха могли да издържат тези буни, ако не бъде предприят ремонт? Още година, две може би? Ами вижте, аз предполагам тази година Господ е по-благосклонен към нас и имахме само една буря. Но има години, когато има по 3-4 бури и мога да ви кажа, че в рамките на може би още 3, максимум 4 години, ако продължава също, просто тази буна ще бъде изравнена с морето. Нека да кажем, защото е важно, ако тези буни бъдат разрушени от атмосферните условия, какво ще се случи с плажът, на който се намираме в момента? Ами първо, този плаж, на който се намира в момента, ще изчезне, няма да го има. Аз се спомням като дете, че тук изобщо нямаше пясък. Когато бяха построени въпросните вълноломи, тогава започна да се натаява пясък, започнаха да се образуват и дюните. И благодарение на тези буни го има в момента това. Няма ли ги буните, това нещо, природата ще го вземе обратно в морето. Какво всъщност е необходимо да се направи? Необходим е бърз ремонт на самите съоръжения. Вече 8-ма година водим някаква битка и водим разни диалози с МОСВ, с МРРБ и постоянно биваме прехвърлени от Министерство в Министерство. Последно е в МОСВ, оттам към областния управител, обратно към МОСВ, не така в един затворен кръг. Многократно сте сигнализирали, но има ли конкретни отговори? Не, конкретни отговори няма. В момента конкретни отговори дойде миналия месец след промените в приетите промени в ЗУЧК от Народното събрание и с където ни дават реален шанс и реална възможност от началото на 25-та година, януари месец, да влезем в някакъв списък за евентуален ремонт и реконструкция на самите съоръжения. Това решение удовлетворява ли ви? За момента да, но ако и до година бъдем излъгани, просто мисля, че няма смисъл да водим вече някакви диалози, защото или няма политическа воля, или няма хора, които да ни обърнат внимание. Просто тук малко Североизточно Черноморие, след Балчик сме в шеста глуха. А защо обаче това решение на проблема се отлага с години? Какви са основните причини за това? Ами вижте, основните причини са, че преди 80-те години тези хидрометеорологични съоръжения, така наречените буни, са построени от армията, от флота.
те са направени с цел, мисля, че тогава, за като тилово пристанище за зареждане на храни, продоволствие и така нататък, и така нататък. Но, влизаме в един диалог. Те са построени от флота, те да си правят ремонт, а пък флота после са ги деактували на МОСВ, МРРБ и оттам започва един кръг, просто няма стопанин. Аз не мога да разбера защо е едно нещо. Има ли значение кой го е построил? Въпросът е, че е построено, защото в наши дни и последните години нямаше кой да построи такова изобщо съоръжение. Аз не знам да от Варна насам да е построена някаква такава буна. Говорейки за ремонт обаче, има ли финансиране за такова нещо изобщо и каква сума е необходима? А вижте, това ще го реши държавата и компетентния орган. Дали ще бъде МОСВ, дали ще бъде областния управител, ще се направи количествено стойност на сметка на цялото това нещо. Ще дойде комисия на място. Аз не съм орган, който мога да кажа колко ще струва. Сигурно ще струва 1-2 милиона или повече, но вижте, тази даденост и този плащ трябва да бъде запазен в годините, не само за нас, а за идните поколения. Каква е вашата прогноза на финала? Вие лично оптимисти сте за бъдещето на залива? Ами с последните решения в парламента, да, малко по-съм оптимист. И най-вероятно ще засилим диалога, за да се случат нещата. Много ви благодаря. Ние ще продължим да следим темата и силно се надяваме да бъдат взети мерки и да бъде спасен един от най-красивите плажове по родното Черноморие. Дано да се случи това, емо наистина, дано да се вземат мерки, защото наистина това е един от най-магичните плажове в България. Трябва да си пазим тези места, които имаме и да се гордеем с тях. А сега рязко сменяме темата, защото пък двама младежи са в ареста след